Здравейте, приятели! Днес пак ще снимам на Need for Speed Most Wanted. И днеска снимах и още едно клипче и сигурно ще го кача преди това. Но както и да е. Сега на челендж ли? Да, на челендж игра. Аз преди да спра бая ги минах де. И ето това. Do you want? Да. И да. Така. Малко съм позабравил как се кара. Трябва да си оправя контролите. С кое се пускаш нитрото е? Х или за беше? Хъза. Или аут. Аута знам. О, преди като съм играл това го знам нещо. Адски гадно. Ох. Да, с хъто е. Добре. Вече знам как да го пусна и защо ми заби така. Но никой някой ли не знам. Преди, като бях много добър това, много трудно го минах. Смятайте сега, като изобщо не карам. Как ще го мина? Има един проблем. Лъта. Това полиция ли беше? Единственият проблем е, че ми лагва. И втория проблем е, явно не е единствен. Трябваше да си пусна звука. Верно, че ако чупа масички, полицията идва, е. Така, втория проблем, този завой адски трудно го взимах. И третия проблем е, че... Кога, бе? Да, че едва го минавам това нещо. Трябва много да бързам, хора. Това... Още от сега ви казвам, че това е невъзможно да го мина. Аз преди едва го минавах. Пък тя като ми засича, просто... Ще имам адски голям късмет, ако успея. Гледай, аз почти фелдвам на второто. Пък вие искат... Пък трябва да минавам цялото. Ето сега и чингета се появиха. И просто ще ми е лесно. 50% съм комплитнал и майче избрах грешния път. Не. Как го е? Не е възможно да го стигна това място за толкова кратко, е. 3 секунди аз ще го фелдна, е. Казах ви, не е възможно. Както и да е. За това пък ще направя състезание. Къде беше? Това ли беше? Че ги мразя. Едно ли беше? Да. Спринт. Между другото, аз играя не на оригиналната, някакъв мод. Ради искам спринт. С готина кола. Спид трак. Искам спринт, бебате! Не спид трак. Спринт. Така, как ти иде? Саркъл. Спид... Не! Пропуснах си шанс. Няма да чакам втори. 3, 2, 1. Бум! Хайде, бе! Хайде, бе! Ето. Да. Трябва да си променя контролите. Вижте, чак ми е тунингована. И това не е честно, бе! Аз искам да съм с оная кола, като на пича. Как така? Едно гол. Не трябваше ли да брои 3-2 едно гол? Брей. Ох. Пребах се. Че малък.
Брей, пич. Ву! Как ме мина? Идиот скапан. Оф, хора. Следващия път си припомна как се караше добре. Сега тук на някой може да им изглежда, че добре го карам, да, ама не, това е ужасно каране. По-ужасно от това никога не съм бил, освен когато започнах да играя за първи път Most Wanted. Гледайте, аз не мога да взема ето завой. О, верно е, тук трябваше да се ползва Г. Еми, видяхте ли? Аз съм забравил как се завива. Ош, тук ми трябва специално. То се забави на завоя, това е добре. Така, I have a chance. This is my chance to win in this game. Майче малко прекалих. Сплит тайм 3 секунди. Да, 3. Както го гледам колко е зад мен, направо ми е на 3. Фък. Ах, чибате. Аз като не съм минал по пряката, ти трябва ли, бе? Аха, нека ти. Не. Как ма минава, бате? Нека ти. О, е. Е, така се случва. Да, малко накрая откачих, извинете. Сметам да... Малко ме боли гърлото и... Сметам да приключвам този епизод. Дано ви е харесал импровизирания ми рейс. Не, няма да ви е харесал, знам. Та, чао!